Здравейте! Готови ли сте за още 30 минути интересно предизвикателство? Да! Малко по-силно, не ви чувам. И горе имаме. Здравейте! Добре, чудесно! Аз се казвам Петър Шарков и днес ще си говорим за мисловните карти. Като за начало искам много накратко да опозная кой стои пред мен и ще помоля родителите да си дигнат ръцете. Всички ли сте родители? Добре. Учители? О, добре. Предприемачи? И супер. А деца има ли? Децата? Всички сме деца, разбира се. Чудесно. Добре. И имам още един въпрос към вас. Знаете ли какво е това? Моля, не чувам. Функция. Функция. Точно така. Функция, която на всичкото отгоре описва редицата на Фибоначи. Всъщност живота ми започна с математика и по стечение на обстоятелствата, 5-ти клас, влезнах в Софийска математическа гимназия. Също така, по абсолютно стечение на обстоятелствата, се оказа, че майка ми преподава математика в Софийска математическа гимназия. И още по-интересно е, че явно си ги е била пресметнала нещата. Аз бях 5-ти клас и тя беше моя класна по математика. Това продължи от 5-ти до 12-ти клас. Не ме изгониха от училище. Единственото нещо, което ме спаси в тази ситуация, беше, че ми харесваше математиката. Обичах да решавам задачи, обичах да ходя на състезания, обичах да печеля някои от тях. Не всички. Разбира се, трябваше да си делим питата с всички мои приятели от класа. Всъщност нашия клас беше целият екип на СМГ от нашия випуск, който се състезаваше на всички състезания по математика в България. И така, математиката ме влечеше, разбирах я, всичко беше супер. За сметка на това имах проблеми с някои други предмети, като литература, рисуване, музика, география, история. Всичко останало. Да, физиката и химията вървеше. И така, знаех, че след като завърша СМГ, даже още от 9-ти клас си знаех, че ще продължа образованието си с математика, но този път ще търся къде да я приложа. И така попаднах, след училище, попаднах в факултет по математика и информатика към Софийския университет и записах специалност приложна математика. Целта ми беше да намеря начин да приложа математиката в живота, защото пред мен вече излизаше следващото предизвикателство в живота. Аз трябваше да мисля за работа. Трябваше по някакъв начин да си намеря работа и да изкарвам пари. Да покажа на нашите, че супер, че сте ме създали, ама и аз мога да се справям с живота. И докато си търсих работа, пробвах една, втора, трета, нещата не вървяха. Било то от страна на това, че не си намерих подходящия шеф или нещото не ми беше интересно. И в този момент се случи нещо много приятно за мен и всъщност нещо, което даде доста голям тласък в живота ми. Бяхме се събрали 5 човека в факултета по математика и информатика, 2 математици, 3 информатици и спечелихме 20 000 лева за стартиране на собствен бизнес. Кандидатствахме в състезание за иновативни бизнес идеи. И го спечелихме. В този момент пред нас стоеше възможността да си създадем собствен бизнес, като ние всички разбирахме единствено и само от математика и информатика. Никакво счетоводство, никакъв маркетинг, сейлс, legal, менеджмент, управление на екипи, лидерство. Тези неща аз не ги бях чувал буквално през живота си. Това ни провокира и всъщност ни доведе до създаването на предприемаческата организация Start It Smart. Тогава стартирахме като един клуб по предприемачество. Няма да задълбавам в него. Предполагам, една част от вас са чували за Start It Smart. Аз съм един от основателите и в момента съм президент в тази организация. Стимулираме и развиваме предприемачеството и помагаме на младите хора и всъщност под млади разбираме всички активни и проактивни хора да стартират собствен бизнес. Докато стартирахме предприемаческия клуб,
С първите дни разбрахме, че първо ние трябва сами по някакъв начин да се научим на предприемачество, защото около нас нямаше никой, който да ни научи. И докато разбирахме какво съдържа предприемачеството в себе си, какво е да стартираш бизнес, пред нас се появи още едно много сериозно предизвикателство. Да научим толкова много неща за доста кратко време. Като сметна аз в училище колко време съм инвестирал и докъде съм стигнал с математиката, а това да стартираш собствен бизнес, да имаш екип, хора, да развиваш продукти, да намираш клиенти, ми се струваше свръх по-сложно дори. Нали си казах, Боже Господи, ние трябва да намерим по-бърз начин да научим тези неща. И тогава установихме, както всяко нещо при предприемачите се възниква при някаква нужда, тогава установихме, че ние нямаме отговор на въпроса как да учим. Днеска няколко пъти го зададох този въпрос и казах, че е много важен да научим децата как да учат. Някой от вас има ли отговор на този въпрос? Да си дигне ръката. Добре, надявам се следващите 15 минути да ви дам поне малка част от този отговор. Защото аз установих за себе си, че някак си съм се справил с много голяма част от нещата в живота. Учил съм математика, справил съм се с задачи, с изпити. Учил съм всякакви други неща и никой не ме е научил как да уча. Това е все едно да си купя телефон и да почна да го използвам, без дори да разбера как работи телефона, какъв е смисъл на телефона и така нататък. Установих всъщност, че нямам представа какво стои в главата ми. Как това нещо работи, как ми помага да чета бързо, да пиша, да говоря, да помня, да забравям, да генерирам идеи, да мисля, да чувствам. И ако има нещо по-фундаментално от това да разберем как да учим, то е, може да ми кажете и вие кое е. То е нещо, на което ме научи Тони Бюзан. Имах честта да се срещна с Тони Бюзан, основателя и създателя на мисловните карти, отвън има дори интересни книжки на български преведени. Този човек беше едно от гурутата, които ми даде отговор на въпроса как да уча. Вторият човек беше българин, за който дори не знаех преди да отида при Тони Бюзан. Малко след това разбрах за него. Предполагам, част от вас са чували за доктор Георги Лозанов, създателя на сугестопедията. Имах честта да бъда и при него 2011 година и всъщност живота ми се потопи в няколко годишен фокус в образованието. Разбрах, че аз съм се справил някакси и то супер сложно и трудно да стигна до там, докъдето съм стигнал. И чак четвърти курс в университета разбирам как да уча. С лекота, с удоволствие, с интерес, спокойствие, с изкарване на седмици и осмици, без да го мисля. Жалко, че не можех да се върна в училище. Всъщност и двамата човека фокусираха вниманието ми върху това наистина да ме научат как да уча, а преди да се научим как да учим, трябва да разберем нещо по-фундаментално, именно какво има тук в главата. Защото ако разберем какво има и как работи, ние ще можем да си направим четенето по-лесно и по-забавно, писането по-лесно и по-забавно и всички останали процеси, които ни се налага да прилагаме всеки ден, защото главата всеки ден не използваме. И като стана въпрос за мозъка, ако искате 2-3 неща, припомнете си какво знаете за мозъка. Най-общо. Споделете с мен по-грамогласните, ако може. Какво знаем за мозъка? Ляво, дясна, половина, супер, това е много добре. Нещо друго? Неврони, точно така. Точно така. Доста неща има в мозъка, все още хората се опитват да го анализират, да го разберат как работи, за да могат да направят и такъв компютър. Но в крайна сметка, за да разберем как работи, ви предлагам да направим няколко експеримента. Като тези експерименти ще бъдат свързани с две основни функции на мозъка, които, разбира се, са стимулирани от мисловните карти, именно паметта и креативността. Това поне аз научих така горе-долу в четвърти курс
благодаря на Тони Гозани и доктор Озанов, че това са две фундаментални умения, които използваме всеки ден и те ни помагат да се развиваме напред. Тоест, ако си подобра паметта и си подобра креативността, ще си подобра всичко останало. Мислите ли, че така? Супер. Нека видим как ни работи паметта. Ще ви помоля за малко концентрация. Ще ви кажа няколко поредни цифри и ще ви помоля да ги запомните. Окей? След като ги запомните, предполагам всички от вас имат нещо, на което да ги запишат. И ще ви помоля да ги запишете. Но след като ви ги кажа и след като ги запомните. Става ли? Супер. Добре. Слайдовете ми се сменят много бавно. Оп. След това ще дойдем тук. Така. Цифрите. 15 ще бъдат. Готови ли сте? 3, 7, 7, 6, 4, 9, 3, 8, 9, 2, 6, 4, 1, 4, 9. Пробайте се да ги запишете. В същата поредност. Още малко. Готови ли сте? Мисля, че сте готови. Предлагам да направим проверка. Ще ви помоля да си вдигнете ръката и да си я държите вдигната до момента, до който ви е вярна цялата последователност от цифри. Аз ще се опитам да ги повторя. Готови ли сте? 3, 7, 7, 6, 4, 9, 3, 8, 9, 2, 6, 4. Имаме деца, които разцепват в момента. 1, 4, 9. Вие ги запомнихте, нали? Така се случва. Децата помнят по-добре от нас. Всъщност, едни 15 цифри се оказаха доста трудни за запомняне. Повечето от вас запомниха 5, 6, 7. Нормално. Абсолютно нормално. Защото рядко ни се налага да запомним така едни 15, 20, 30 цифри подред. Всъщност това е било един експеримент, който си използвали учените на времето, за да твърдят, че хората имат ограничен потенциал на мозъка, защото се оказало, че човек не може да запомни повече от 32 поредни цифри в атмосфера за 5 минути. В смисъл за няколко минути да му ги кажат и той да ги запомни и да ги върне. Оказало се на времето, че 32 цифри е лимита. Съответно, хората са казали, супер, имаме ограничен потенциал. 32 цифри. Само, че 2010 година на световно състезание по памет, не знам дали знаете, че се организират такива, от 1992 година насам, на световно състезание по памет, това момче, Уан Фенг, запомня 480 поредни цифри. Не само, че ги запомни отпред-назад, ами ги помни до вечерта и ги връща отзад напред. Всъщност това е само една от дисциплините на състезанията по памет. Има още 9. И те правят чудеса, за които чудеса бихме казали, ако ги гледаме на X Factor или на България търси талант, ще кажем изключителни гении. Това, което те казват за нас е, ние просто използваме мозъка си и правим това, което вие правите, за да поддържате тялото си. Тренираме. Някои хора тренират всеки ден, за да имат здраво тяло. Представете си да тренирате по-малко всеки ден паметта с правилните упражнения. Кой знае докъде ще стигнете? Всъщност се показва, че в момента мозъка изобщо няма ограничение, няма такова нещо като ограничение на потенциала. И някой каза в началото лява и дясна половина, за която ми се иска наистина много накратко да илюстрирам. Лявата половина за какво знам, че отговаря? Логиката. Да, малко чувам насам, така че лявата половина е свързана с логиката или всички, може би, тези неща, които се изброяват, са неща и принципи, които стимулират лявата половина на мозъка. Бих казал, че абсолютно всички тях ги използваме по време на записки от първи клас до когато се сетим. Всички тях. Има ли някой от тях, което не използваме по време на записки?
в училище? Не. Абсолютно всичко използваме. Абсолютно така. Дясната половина на мозъка за какво отговаря? Креативност, изкуство, творчество, цветове, ритъм, мечтаене, въображение, пространствена ориентация. Каква част от тези неща използваме, докато си водим записки в училище? Не чух. Клони към нула. Да, използваме от време на време някои неща, но не са стимулирани и клонят към нула. Освен ако самия ученик, човек, не се справи с това, след малко ще видим с примери, с които ние сами сме си намерили начин да се справим. Това ме успокояваше и мен, така като бях малък. Казах си, аз съм с една половина логистиците, аналитиците, другата половина са творците и рисувачите и така нататък. Супер, аз съм си спокоен за мен, изпълням половината потенциално, 50%, фокусът ми ще е в това. Всъщност се оказва, че когато използваме само едната половина от мозъка си в нещата, които правим, учене, писане, говорене, бизнес, развитие на компания и каквото и да е, ние не само, че се усъктяваме на 50%, ами на много по-малко. Един пример, който мога да ви дам, за да си го представите. Ако аз тичам 100 метра за 15 секунди, за колко време ще изтичам тези 100 метра, ако си вържа лявата ръка и левия крак? Няма да е за 30 секунди, може и да не ги изтичам. Също се случва с мозъка, когато сме спокойни, че използваме само едната половина или функциите на едната половина в това, което правим. Оказва се, че най-добрите шахматисти, футболисти, математици, физици, всички най-добри в каквото и да е, използват двете половини едновременно в процеса на работа. И това е било едно от допълнителните неща, които е стимулирал Тони Бюзан да намери начин да използваме повече неща в процеса на писане и да направим записките малко по-различни. И искам да ви попитам какво се случва, когато чуете думата ябълка. Какво се случва, когато чуете думата ябълка? Представяме си ябълка. Колко от вас си представиха ябълка? Ей! Зелена? Ти каква ябълка си представи? Отхапана? Червена? След като си представихте ябълка, някой да се сети за Apple? Не правя реклама, аз не използвам Apple. Ябълково дърво или нещо друго. Първото нещо, което се случи във вашия мозък, когато чухте думата ябълка, какво беше? Че си представихте ябълка. Тоест, вие видяхте една картинка. И картинката е фундаменталният език на нашия мозък. Това не са думите, това не е английския, не е китайския, не са жестовете, това са картинките. И картинките са, може би, един от фундаменталните езици, с който може да се разберем с максимално много хора по света. И при положение, че мозъка работи с картинки и той като сигнал ни изкарва картинки, къде са картинките, докато учим? Колко точки виждате тук? Приблизително? 42, 3, 5. Не е ясно. Така по-добре ли е? Колко са? 30. Да. Когато има някаква структура, било то малка поне, а не всичко да е изцяло хаотично, разхвърлено по листа, да кажем, или нещо друго, всъщност нещата ги запомняме по-добре. Тоест структурата също е част от принципите, които е хубаво да използваме, за да си направим нещата по-лесни и по-приятни. И да ги запомним по-лесно. Вие сами видяхте, че ги запомнихте много по-лесно. И като заговорихме малко по-рано за нещата, които се случват в дясната половина на мозъка, на някой от вас разпознава ли си записките? Кой от вас си е подчертавал нещо в записките? Всеки. Защо подчертаваме? Защото е нещо важно, искаме да го откроим, да го запомним и така нататък, и така нататък.
Но след като сме подчертавали, може би в началото всички сте почнали с молив. Така. После сте разбрали, че ако използвам цветове и кажа, зеленото е нещо, което не е толкова важно, червеното 100% трябва да го запомня, жълтото е еди си какво си, всъщност сме видяли, че може да използваме и цветовете. Защо? За да ни помогнат отново да запомним нещата по-добре, да ги откроим. С какво друго ни помагат цветовете в живота? Емоции, асоциации допълнителни. Като цяло цветовете са много хубаво нещо в живота. И цветовете са навсякъде около нас. Те ни помагат през цялото време. Затова е хубаво да намерим начин да ги използваме и тях по време на учене, по време на писане. И всъщност, ако мога да направя едно обобщение до момента, за тези 15-20 минутки, използвайки думи, успяхме да открием, че ние използваме линии и подчертаваме нещата, за да ги наблегнем и да ги запомним. Използваме цветове. Цветовете също ни помагат да запомним нещата, да ги откроим, да ги разграничим, да ни вдъхнат допълнителни асоциации и така нататък. Картинки. Това е фундаменталният език, на който работи мозъка. Структура. Ако имаме някаква структура, нещата се запомнят по-лесно. Окей. Всички тези неща са принципи, които подобряват нашата памет и позволяват ние да работим по-добре с мозъка, защото всъщност видяхме, че това са функции на мозъка. Ние направихме просто експерименти и вие видяхте какво се случва в главата ви. Именно тези принципи са провокирали Тони Бюзан да седне и да се замисли, добре, след като ги виждам тези принципи, как биха изглеждали те в начина, по който пиша? Как бих сложил тези думи на лист хартия, спазвайки принципите на самите думи? Как да бъде цветно, как да бъде с картинки, как да бъде свързано, да има структура? И ви как? Ето така, като мисловна карта. И всъщност по този начин Тони Бюзан е стигнал по съвсем естествен начин до мисловните карти, като инструмент, който ни помага да мислим. Инструмент, който ни помага да илюстрираме нашите идеи, така както са в главата, на един бял лист хартия. Инструмент, който съдържа в себе си цветове, картинки и съответно той става картинка. А пък ние видяхме, че мозъка работи с картинки и ви гарантирам, че ги запомня много по-лесно от всичко останало. И всъщност мисловните карти ни позволяват да си изградим наш собствен стил, което е още по-хубавото. Всеки си има собствен стил. И той може да бъде илюстриран на мисловната карта, защото няма грешни. Има различни мисловни карти. На различни теми. Може да бъдат и доста по-креативни. И бих искал да се върна на това, с което започнахме мисловните карти, именно принципите, които извлякохме заедно през последните 20 минути. Имам ли още 5? 5? Не знам колко ми остава. Имам 5 минути. Давате ми, нали? Супер! Всъщност принципите на мисловните карти, те са законите, както имаме закони в сугестопедията. Това са законите, които е хубаво да спазваме, но ако не спазваме, нали, не е фатално. Нещата пак ще се случат, може да станат по-креативни, по-интересни, но ако ги спазваме, Тони Бюзан гарантира, че ще стимулираме максимално много паметта и креативността. Принципите се въртат именно около тези неща, които изкарахме като линии, думи, картинки, цветове и структура. Разбира се, тя ги поставяме на един лист хартия, като целта на мисловната карта е, че започваме от центъра. В центъра поставяме темата, за която говорим. Ако си представим урок по история, това е заглавието на урок по история. Първите разклонения, които излизат от центъра, са основните структуриращи идеи. Те ни дават структурата на урока по история. Тоест, това са първа, втора, трета, четвърта, пета, шеста точка. Ако си го представим в създаване на бизнес план,
Това са legal, marketing, sales и така нататък. Избираме си темата, избираме си кои са структуриращите идеи около тази тема. И след това влизаме в детайли на всяко едно. Като тръгваме от центъра, където е общото, и вървим към края, където са детайлите. Опитваме се да го наблегнем това нещо с дебелина на линиите, големина на думите. Използваме картинки, колкото и където можем, защото картинките съдържат много повече от една дума. Вдъхват много повече асоциации и какво ли още не. Здрасти! Цветове. Цветовете ги използвам по един елегантен начин, по който ви показвам, че имаме 6 категории или 6 точки в тази мисловна карта, без да трябва да ви казвам, че има 6 точки. Вие виждате 6 цвята, които са разделени. И когато става въпрос за структура, бих се върнал именно към невроните и това, което се случва в главата ни, когато запомняме една информация. Ние предизвикваме група неврони да се обединят в една невронна мрежа и да запомнят тази информация. Което на мен много ми прилича на мисловните карти. Не знам на вас. Много накратко ще ви кажа и някои приложения, защото все пак мисловните карти са инструмент, който ни позволява да си подобрим мисленето, прилагайки го в някакви сфери. Сама по себе си мисловната карта и да я имаме, и да знаем как се прави, няма къде да използваме. Всъщност трябват ни приложения, защото това е, бих казал, за мен един фундаментален инструмент за справяне в живота с каквото и да е. Личен живот, бизнес, образование. Във всяко едно място има приложение на мисловните карти. Като тук съм изборил една част от тях, както виждате, за презентиране, за планиране на проекти, на екскурзии, на каквото се сетите, организиране на срещи, подготвяне на темата за срещата, личностно развитие, креативност, водене на записки по време на срещи, лекции, презентации, конференции, каквото се сетите, мисловни карти на книги, управление на проекти, екипи и така нататък. Общо ето всичко. Бих искал, тъй като ние нямаме време да направим workshop днес, бих искал всеки от вас да си помисли за нещо, което усеща, че му е в главата, примерно му е голяма каша и иска да си го подреди, някакси така, че да го разбере като тема. Нека си направи мисловна карта, като се прибере. Или ако иска да генерира много нови идеи за бизнес или за нещо друго, за да реши проблемите си или да подобри нещо, нека пробва също с мисловна карта и да види какви ще са резултатите. Защото ние сме използвали мисловните карти на много места за различни неща и аз усетих, че работят за мен след като направих 30-та си мисловна карта. Тогава си дадох сметка, че това нещо работи. След като ми се наложи да си разкажа мисловната карта, от преди 3 седмици на един човек, без да съм я поглеждал нито веднъж, аз му разказах всичко в детайли. Защото тя просто изплува пред мен като една картинка, с ключови думи, без излишна информация, всичко точно на място. Представях си го като картинки и цветове и му говорих 45 минути. Мисловните карти са подходящи инструмент да обединят огромно количество информация на един лист хартия. За пример и от страна на бизнеса, мисловните карти са спестили на построянето на един Боинг. Това е Майк Стенли, който трябва да построи Боинг, модел еди си кой си. С мисловни карти той успял да оптимизира процеса, да опише всичко, което трябва да се направи, да запознае всички инженери и хора, техници, които трябва да си изпълнят проекта, с около година и половина по-бързо, отколкото нормалното, което е спестил 10 милиона на тази компания, използвайки мисловните карти. Много често си правя мисловни карти на книги и аз вярвам, че конкретно в образованието и конкретно в системата ни, ако си представим, че всички уроци по всички разказвателни и такива предмети, които са малко по-хуманитарни и няма много логика в тях, така че математиците като мен да ги запомнят, може би такъв подход и представяне на информацията по един интересен и синтезиран начин ще дава много лесно голямата картинка на всеки и той ще разбира за какво става дума в темата, след което ще ги учи много по-лесно нещата. Доста хора минаха през нас, конкретно студенти и ученици, и всъщност наистина приложението на мисловни карти, особено в образованието от 1 до 12 клас и в първи-четвърти курс в университет, но аз бих казал за целия ни живот, могат да ни помогнат много. И ще си позволя да завърша с една фраза на
на доктор Лозанов. Use your brain and follow your heart. Благодаря ви. Благодаря. Нали разбра, че заради теб имаме 5,5 по човек и природа? Да, разбира се.